месец юни 2010 година читалището е преименувано на Народно читалище Възродена искра 2000. Днес то продължава да работи активно с цел осигуряване на възможност за усъвършенстване на заниманията и творческите умения на деца, младежи и възрастни в сферата на изкуството и образованието. Съществуващите школи, клубове и курсове го представят на местни, областни, национални и международни конкурси. За периода 1 юни – 31 август 2011 година отвори врати и лятна занималня за деца от 6 до 10 годишна възраст, която инициатива продължава и днес. Национални и регионални инициативи, създадени от Народно читалище Възродена искра, са национален конкурс за забавна песен с песен «Да възродим доброто». От 2013 година е със статут на национален конкурс. Регионалният пленер за детска рисунка «Казанът през нашите очи» от 2012 година се провежда в рамките на фестивала на Розата с участието на ученици от 7 до 14 годишна възраст. През 2013 година United Avangard Artist реализираха премиера на първия български безбюджетен пълнометражен игрален филм «Трябва да съм луда». Сценарист и режисьор на филма е Румен Сомов, а оператора Иван Янев. Главната роля е изиграна от Евелина Павлова. Музиката към филма е изцяло авторска и е дело на няколко казанлъжки и старозагорски музиканти. Пролетен хоров празник «Казанлък» се провежда през месец април 2014 година. Зумба «Маратон в Розовата долина» е национален фестивал с зумба групи и инструктори, организиран за първи път през 2013 година в рамките на фестивала на Розата през месец юни. Балетно-танцов център «Грация» е създаден през 2012 година въз основа на предшестващите го балетна школа и представителен балетен ансамбъл «Грация» от Алла Ангелова, руска възпитаничка. След дипломирането си през 2007 година в НАТФИС Кръстю Сарафов, Юлиана Ангелова, бивша ученичка на балетната школа «Грация», започва своята професионална кариера на педагог и хореограф в родната школа. Тази година балет «Грация» открива своя 35-ти учебен творчески сезон. Балетно-танцов център «Грация» се базира на обучението на класическия танц по методика на руската школа на Ваганова, като държи на своите дългогодишни традиции. Балетно-танцов център «Грация» е носител на шампионски титли с купи и златни медали от Германия 2012, Италия 2013, Англия 2013, Сърбия 2013, Словакия, Хърватска, Португалия, Гърция и Москва 2014. Обичта към фолклора, търсенето на нови творчески хоризонти, реализация на таланта – това е основната идея на творческия проект «Фолклорен ансамбъл Гадулица». Ансамбълът е създаден през 2013 година към читалище Възродена искра. Идеята за Гадулица е на художествения ръководител Димитър Гайдаров, който е и основател и преподавател в фолклорните музикални паралелки на средно общо образователно училище Екзарх Антим I. Димитър Гайдаров е възпитаник на средно музикално училище Котел и на Академията за музикално и танцово изкуство в Пловдив, където завършва оркестрово и хорово дирижиране и ръководител на фолклорни състави. Фолклорен ансамбъл Гадулица е носител на златен медал и златен орфей в националния шампионат по фолклор във Велико Търново през 2014 година и носител на званието абсолютен национален шампион по фолклор за 2014. Ансамбълът е два пъти носител на златен медал, златен орфей и европейски шампион по фолклор в европейския шампионат по фолклор в Несебър през 2014 година и в Бургас през 2015 година. Диригент и основател на хор Севтополис е Дора Кошева, възпитаничка на Анти и Пловдив. Смесен камерен хор Севтополис е създаден през 2002 година към военен клуб Казанлък. За кратко време хорът се утвърждава в концертния живот на града и участва в национални фестивали в София, Ямбул, Харманли и Велико Търново, както и в международни фестивали в Гърция, Македония, Турция, Унгария, Хърватска. От 2010 година хор Севтополис е към читалище Възродена искра. Хорът се представя съвместно с хористи от Швеция, Холандия, Гърция, Франция, Швейцария и Румъния художествената галерия в Казанлък. На първия международен хоров фестивал в Охрид, Македония, на хора е присъдена първа награда, а на първия международен хоров фестивал в Анталия, Турция, трета награда. Четири пъти хор Севтополис участва в национални хорови празници Петко Стайнов в Казанлък.
През 2010 година хорът участва в Експо Роза град Грас, Франция, с два самостоятелни концерта в катедралния храм на града. През 2014 година хорът се представя с два концерта в Париж, Франция. Хор Севтополис е носител и продължител на традициите на Казанлъшката хорова школа. Мариана Мъгева е завършила средно музикално училище Добрин Петков и АМТИ град Пловдив, специалност пияно и музикална педагогика, специализира и арт менеджмент. Лауреат е от национални конкурси с пияно и международни, както участник в вокални състави. Много от пианистите и певиците са носители на медали и специални награди от национални и международни конкурси в страната и чужбина. За 4-годишното си обучение по пеене Весела Пълнова има спечелени над 30 престижни награди, като 4 от тях са международни. Кристиян Боюклиев, изпълнител на пияно, е носител на над 20 медала и специални награди от конкурси в България. Лауреати на конкурси са сребърни и бронзови медали са Стефани Калчева пеене, Николай Дончев пияно, Ева Руданова пияно, Антония Хърлева пияно и пеене, Ивайло Карайванов пияно, Виктория Мерещиева пеене, Ния Христова пияно. Школата активно участва в културния живот на читалището и община Казанлък. Ръководител на школа Ренина е Ренина Лекова. Завършила е Великотърновски университет Кирил и Методий, факултет изобразително изкуство. Школата е основана през 2010 година и работи с деца, юноши и всички останали възрасти. През 5-годишното си съществуване школата инициира и участва в много местни, национални и международни изяви, изложби, конкурси, пленери, фестивали и арт-работилници. Упоритият труд е възнаграден с много отличия. Най-престижните от които са на Петър Петров с 2 златни медала, Борис Иванов с сребърен медал и 2 поощрителни награди, на Калян Янакиев от Международния конкурс за детска рисунка на фондация Малък зограф, град Банско. Награди от малките нашенци, наследници на Дечко Узунов, получиха Десислава Мерещиева, Християн Илиев, Даниел Попов, Боян Джапунов, Тея Маринова, Людмил Банев, Павел Гугушев, Алекс Каракоев, Теодора Петкова, Валери Балабанов и Касиет Шандърлър. United Авангард Артист е клуб към читалище Възродена искра от 2007 година. Клубът се занимава с готик фотография и създава книгата Поднасям ви премълчаното. В нея именити български поети като Евтим Евтимов пишат стихотворения по авторски готик снимки, предоставени им от клуба. Клуба прави премиери на няколко постановки, автор на които е Румен Сомов. Последната постановка «Трябва да съм луда» се оказва изключително успешна, като събира 13 първи награди от национални и международни фестивали в рамките на една година. Успехът на театъра дава идеята на клуба да създаде първия читалищен филм в България. United Avangard Artist създава много късометражни филми, както и няколко документални. Филмът «Толеранс» е носител на международно отличие от конкурс, организиран от Европейския съюз. Инструктор Гергана Начева е завършила музикална академия Панчо Владигеров, специалност балетен педагог и хореограф. Тя е единственият лицензиран зумба и зумба кидс инструктор в града. Ръководител е и на танцова формация за модерен балет и хип-хоп. Формацията участва в множество изяви в града, страната и чужбина и е носител на награди от местни и национални фестивали. Школата по зумба е създадена през 2012 година. Зумба е най-новата денс фитнес програма, завладяла света. Съчетани от горещи латиноамерикански ритми и лесни за изпълнение стъпки. В тренировките могат да се включват всички, без ограничения на възрастта. Zumba Kids е най-завладяващата денс фитнес програма за деца. Лесни и логични движения и танци, които развиват детското въображение и двигателна култура по неповторим начин. За 4 години от съществуването си школата има множество местни, национални и международни изяви, както и е създател и организатор на зумба маратон в Розовата долина, включен в празникът на розата. Ръководител на класа по класическа китара е Стефан Христов. Завършил Академията за музикално-танцово и изобразителни изкуства Пловдив, специалност класическа китара. Занимава се с педагогическа и концертна дейност от 1990 година. През 1996 година печели първа награда като китарист от международен конкурс Гоце Делчев, раздел камерна музика.
Негови ученици печелят награди от всички национални конкурси. На международния конкурс «Децата на Паганини» през 2015 година класа на маестрото се завръща с 5 награди. Румен Сомов – първа награда, Пресиян Цоневски – втора награда, Костадин Иванов – първа награда, Калоян Стефанов – първа награда и Диан Тодоров – голямата награда на фабрика Кремона – майсторски клас.